Здравейте, дами и господа, аз съм Мартин и това е пети епизод на втори сезон от WWE 13 Universe. И както помните в предишния епизод, ние преминахме Extreme Rules с победа срещу Крис Джерико в един неутрален матч. И всичко, което сега искам да видя е защо точно Крис Джерико беше моят опонент. Ето го Джеф. Виждате моментумум на Джеф Харди се качва. Така, ранкинга го знаеме. Тези, които не го знаят, ето сега могат да го видят. И всичко, което сега искам да видя е защо наистина Крис Джерико беше моят опонент, а не някой друг. Значи главният... Не, Крис Джерико не ми е опонент, не ми е райвал, не ми е алай. Добре. Главният ми опонент в момента е Сет Ронинс, след това е Дамис, след това Даниел Брайан, след това Кейн, разбира се, и след това Къртис Аксел. Окей. Нека отидем в следващото Monday Night Clash. Дин Амброуз, Даниел Брайан срещу RVD и Рей Мистерио. Крис Джерико срещу Сет Ролинс. Дамис срещу Къртис Аксел. Батиста срещу Брок Леснар. И Ренди Ортън срещу Голдбърг. Аз нямам матч в тази седмица. Това беше някакъв звук от телефона ми. Така, матчовете. Дин Амброуз и Даниел Брайан срещу RVD и Рей Мистерио. RVD и Рей Мистерио печелят. Крис Джерико срещу Сет Ролинс. Крис Джерико печели. Дамис срещу Къртис Аксел. Дамис печели. Батиста срещу Брок Леснар. Това е един много хубав матч. Брок Леснар печели. И Ренди Ортън срещу Голдбърг. Ренди Ортън печели. Така. Следващия епизод. Дин Амброуз срещу Дамис. Крис Джерико и Сет Ролинс срещу Мат Харди и Кейн. Интересно. Джеф Харди срещу Къртис Аксел. И ето, че те се бият срещу един от райвалите ми в момента. CM Punk срещу Брок Леснар. И Голдбърг срещу Ренди Ортън. Шампиона ще се бие срещу Брок Леснар. Това е интересно. Така, Джеф Харди срещу Къртис Аксел. Това е Tonight's Highlight матч, демек най-интересният матч за вечерта. И трябва да го направим най-интересен. Така, Дин Амброуз срещу Мис. Защо? Девайте, не съм си включил звук. Сега всичко се чува, нали? Само малко ще понамоя, извинете, че ми виждате пръста. Така. Вече всичко е на 6. Дин Амброуз срещу Дамис. Дин Амброуз печели. Джерико и Ролинс срещу Харди и Кейн. Харди и Кейн печелят, това е много добре. Джеф Харди срещу Къртис Аксел. Много ще го изиграем матча. CM Punk срещу Брок Леснар. Брок Леснар печели. И Голдбърг срещу пепелянката Ренди Ортън. Ортън взима победата. Нека изиграем този матч. CM Punk срещу Къртис Аксел. Имам чувство, че това ще е доминиращ матч за мен, защото Аксел не е от най-силните опоненти. Но също така може да се окаже, че е здрав опонент. Аз още не съм играл срещу него, така че нищо не се знае, след малко ще се разбере какво, що. Къртис Аксел ме атакува в гръб. Защо, Аксел?
Защо? Разбира се, ние сме с Харди. Матча няма и да започне скоро. Така. С глобката. Стига да е! Ей, най-накрая. Моментума на Аксел отиде на вятъра. Мистер Амейзинг. Всъщност това име става за Мистер Перфект, но не и за синото му. Защото той далеч не е като баща си. Irish Whip. Стига да е, никога не го оцелвам. Fire and throw! Оп! Сингатюр! Бем! Още няма да го туширам. След финишера. Extreme Leg Drop. И сега. Още малко ще го побиеме и ще направим малкия пакет за пазената марка на Харди. Не, подигане на едно. Инзигури. Това въже как се беше прецакал току-що. Стига да е. О, сега той има сингатюр. Гадост. Шит! Има финишър. Ела бе. Ох! Как ме бие? Ако загубя срещу Къртис Аксел, това ще е много лошо. Ох, така. Влизаме на ринга, той за малко щеше да ми направи счупване на барикадата. Добре, че не го направи. Добре, какво прави са то? Какъв е смисъл да изкажеш навънка и... Ей, най-накрая ударих Къртис Аксел. Вау! In the chest. Имаме сингатюр. Бам! И аз той имаме финишър. Добре, какъв е смисъл да ми изкараш навънка и сега ще ми изправи и ще ме вкара, вижте, дами и господа. Гледай си работата, ще ти кажа.
О, сещам се какво искам да направя. Ха, вижте. О, през барикадата. През барикадата. Вау, Седем. 8. 9. Качване се на ринга и победа. Победа за Джеф Харди! Чрез отброяване, дами и господа. Победата беше наистина по един лесен начин, но пак победа, нали? А това е най-важното, да е победа. Ето тук счупването на барикадата и след това отброяването от 9 до 10. Малко тренинг в стила на мачовете Last Man Standing. Това спечелихме от този матч. И Over the Limit 3 седмици ни делат от този турнир. Ще видим дали там ще се съревноваваме за някаква титла, независимо каква е тя. И нека сега да видим ранкинга, как е. Така, ранкинг. Ооо! Номер едно претендент, дами и господа, за хибрид титлата. Какво става тук? Това е много странно наистина. Номер едно претендент за хибрид титлата. За Honor титлата ние сме на 10-то място от 8-мо. И на Tag Team дивизията сме отново на второ място. Но за хибрид титлата ние сме на номер едно претендент. Това е много добре. И благодаря, че гледахте това клипче, дами и господа. Надявам се да ви е харесал. Започвам вече да заеквам. Ако ви е харесало, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала ми и напишете нещо в коментара и чао, чао!